Как стана така, че музикално-театралният център в Разград и драматичен театър Антон Страшимиров всъщност станаха инициатор на българското пресътворяване на тази пиеса от Филип Бласбант и позната може би от френския филм на Фредерик Фонтейн, но там са заглавия порнографска връзка, а всъщност заглавието, което театъра представя, е любовна афера. Да, театъра имаше отдавна голямо желание да направи нещо под режисурата на Елен Рахнев. Тъй като Елен Рахнев е изключително мислещ човек, театрален човек и театралността в цялата работа беше в изобилие. Но заглавието беше трудно да го намерим, затова дадохме възможността той да намери заглавие да го предложи. Едно от заглавията, които предложи Елен Рахнев, беше порнографска връзка. То мина с друго заглавие, тъй като самото заглавие имам аз лично чувство, че ще подведе зрителя. Вътре няма нищо такова и не работим изключително за зрителя, а много по-голяма философия има в цялостното развитие на тази пиеса и в цялостното и експониране. И така този материал се случи с актьорите Ернестина Шинова и с Митко Банинкин. А какво е съотношението между сексуалното, поетичното и драматичното в спектакъла, защото познаваме Елен Рахнев като съвременен български поет? Пиесата е остро психологична. В смисъл психологията или социалната психология на двама души, интимната психология във взаимоотношенията на двама души. И мисля, че поетика и секс в пиесата са трудно доловими даже. Или ако са доловими, те не са основни. Много по-ярко изразено е психологията, бих казал, химията на отношението на двама души. И то сложната химия на мъж и жена. Безкрайна тема, правена по милион начина, но в случая мисля, че е интерпретирана много добре от нашите актьори и режисьор. По какъв начин Елен Рахнев чете и този текст от Филип Бласбант, всъщност променя ли го или остава верен на буквата в него? Изключително верен на буквата, буквоядец, но аз, понеже не съм такъв като режисьор и се очудих много, че Елен е такъв. Изключително верен на текста, сякаш работи с класик и го е страх да смени нещо. Много дисциплиниран и много точен в своя изказ. Радостното е, че видях театрален така успех, а не видях само едно спазване на ремарката и на буквата. Да разбираме, че това представление всъщност е извън контекста на лековатите комедии, които женат успехи най-често в България. Да, в следните години. Да, разбира се. Извън е и няма нищо общо, затова даже исках и да се махне заглавието порнографска връзка, за да няма никакви уклони към заглавие от типа на Рей Куни и други подобни. Да не ги наричам с никакви имена, просто има такива заглавия, които единствената цел е публиката и прихода. Към каква публика е насочен този спектакъл и за кого ще бъде най-интересен? Да, имайте предвид, че в София премиерата беше в Кукления театър и това вече говори много, че всъщност нямахме насоченост към някаква публика. Иначе бихме избягали от този салон, за да няма някакви асоциации. А тук може да гледат включително и юноши, и всякаква публика. Много е провокативен автора и интересен, въпреки така моето изказване и твърдение, че това е една хубава социално-психологическа драма, но интересен е, защото се интерпретира и от двама прекрасни актьори, пак казвам това, които правят този текст наистина интересен, не скучноват и водещ към размисли и може би и усмивки, защото ние всички имаме мнения по тези въпроси, както знаете, по няколко теми българинът е изключително еродиран. Може би след темата за националните референдуми и тази за политиката, както и тази за футбола, следващата е любовта. Много сте прав. За любовта всички имат като че ли поука, уроци, няколко урока, как да се предпазим от нещастна любов, как да обичаме, как да не обичаме, как да любим, как да бъдем разлюбвани. Гледаме си зодиакалните знаци и търсим някакви поводи да разкрием сиглите на това страшно, наистина и необозримо изкуство. И за това всъщност ние действително нас тази тема ни вълнува и повечето считат, че са вещи по този въпрос много.